Здравейте и добре дошли в тази медитация за себеприемане. Намерете спокойно и удобно място. Настанете се удобно и затворете очи. Днес ще се фокусираме върху това да бъдем по-добри, по-мили към самите себе си. Често самите ние не оценяваме нашите възможности, нашите качества и днес ще отделим време да приемем себе си. Каквито сме. Приканвам ви да поставите ръка върху сърцето си и се фокусирайте върху това да дишате осъзнато. Фокусирайте се върху дъха, върху вдишване, върху кратко задържане и върху издишване. Дълбоко вдишваме през носа и издишаме. Нека следващия дъх да е най-дълбокия, който сте поемали цял ден. И издишваме. Нека да се отпуснем в момента и с всяко издишване да извадим от себе си всичко, което не ни е нужно. Приканвам ви да обърнем внимание на вътрешния ни глас. Гласът, който чуваме най-често в ежедневието си, в живота си. Той е с нас постоянно. Гласът, който понякога е строг, понякога те критикува, понякога ти посочва грешките ти, понякога те кара да се чувстваш, че не си достатъчно добър, че не можеш да се справиш. Искам днес да се срещнем с този глас напълно откровено и да го погледнем в очите. Позволете си да го чуете. Не спирайте думите, които излизат. Нека да го чуем. Просто да го забелязваме. Да го слушаме. Не целим да го подхранваме, а просто да го разпознаем. Този глас не сме ние. Той е научен. Той е наследен. Създаден е от опит, от страх, от обществени очаквания. Този глас
Това не сме ние. Сега, след като сме се запознали повече с критичния глас вътре в себе си, нека започнем да го освобождаваме. С всяко издишване негативните думи излизат от нас. Вдишайте прошка, издишайте самокритика. Вдишайте нежност. Издишайте обвинение. То не ни е нужно. Ще ви приканя да бъдем смели, заедно. Вдишайте приемане. И издишайте срам. Представете си как с всяко издишване този тежък самокритичен глас се разтваря из въздуха. Като мъгла, която се вдига, когато изгрее слънцето на осъзнатостта. И на негово място усещаме тишина. Усещаме пространство. Усещаме състрадание за себе си. Съчувствие. Повторете на ум. Избирам да говоря на себе си с любов. Избирам да се отнасям към себе си с уважение. Избирам да се подкрепям, а не да се руша. Пускам самокритиката. Тя не ми служи повече. Позволявам си да бъда цял, точно такъв, какъвто съм. Почувствайте как светлина изпълва пространството, което освободихме. Светлина от разбиране, приемане и истинска, дълбока любов към себе си. Останете в тази енергия. Визуализирайте светлината, която е във вас. Почувствайте как се
прегръщате вътрешно, безусловно. Когато сте готови, започнете да се връщате към тук и сега. Раздвижете пръстите си. Поемете още един дълбок дъх и отворете очи с усещането, че носите себе си с нова лекота. Искам тези думи да останат с вас през целия ден. Вие сте достойни за обич. Вие сте достатъчни. Точно такива, каквито сте в този момент. Създадох тази медитация, защото наистина смятам, че често самите ние сме си най-големите врагове. Често най-тежките думи, които чуваме, идват от самите нас. Силно се надявам, чрез тази медитация да сме освободили заедно пространство в самите себе си, без да критикуваме това, че сме се наричали по определени начини, че сме били осъдителни към себе си, а просто да приемем, че това се е случило и да го освободим. Благодаря ви, че бяхте с мен на тази медитация. Винаги може да се връщате към тази медитация, когато имате нужда от малко повече себеприемане, когато усетите, че сте критични към себе си. Аз със сигурност ще се връщам. И ще ви чакам тук. Абонирайте се за още видеа. Благодаря ви. И запомнете, вие сте достатъчни, такива, каквито сте. Намасте.